Ново откритие поставя под въпрос досегашните теории за произхода на човечеството. Според информация, разпространена от Франс Прес, съвременният човек може би не произлиза от Африка, а от територията на днешна България. Това сензационно твърдение привлече вниманието на учени от цял свят. Доскоро археолозите бяха единодушни, че първите ни предци са дошли от Африка. Сега обаче откритията на български изследователи в района на село Рупките, близо до Чирпан, променят тази представа. Там те са намерили фосили, които може да принадлежат на най-древния представител на човешкия род – Грекопитека. Любопитен обрат настъпва през 2002 година, когато палеонтологът, любител Петър Попдимитров случайно открива зъб с 3 корена, който по-късно е идентифициран като човешки. Това откритие става повод за началото на официални разкопки в района. Ако тази теория бъде потвърдена, България може да се окаже неочакваната люлка на човешката цивилизация, а представата за произхода на Homo sapiens коренно променена.